Здравейте, аз се казвам Иво Куршумов, фирма Atlas Computers. С тази кратка презентация ще ви запозная с устройствата на Synology. Това са устройства с клауд функции, разпространени са като наименование Storage, NAS. Бих казал, че на български най-близко е устройство за съхранение на информацията, което се достъпва по мрежата. Има, както казах, и клауд функции. Може да се достъпват файловете и софтуера, който е инсталиран на него, както на място, така и дистанционно. За кого е полезно и къде може да се използва това устройство? Това устройство, тъй като е клауд базирано, може да обединява информационния поток на екипи от хора, които не са на една локация. Разбира се, много е удобен, когато се работят на една локация в един офис или една сграда. Тогава скоростта пък може да бъде доста висока. Тук, в случаите също, когато се нуждаем от голям обем, са доста добре приложими, тъй като може да си изберем по-големи хард дискове, с които да бъде инсталиран на устройството. В случаите, когато има нужда от автоматизиране на бекъп функциите, като се има предвид, че то може да бекъпва информация както от компютър, така и от мобилни устройства, като мобилни телефони, таблети и така нататък. Особено полезен е, когато имаме много голям мейл съдържание. Доста често хората използват мейла, за да съхраняват всякаква комуникация, която е правена в времето, като оферти, различни други материали, които са свързани с бизнеса. Особено подходящи са устройствата също, когато имаме нужда от оптимизиране на бюджета за хостинг, тъй като е възможно да се премине към по-малък хостинг план, като да кажем прехвърлиме мейла на това устройство, за да не препълва хостинга. Може да се използва също и от разработчици на сайтове или пък да се инсталира сайта на фирмата или лични сайтове също може. Разбира се, те имат и своите ограничения. Сайта не може да е прекалено тежък и голям. Подходящи са сайт, който е с, да кажем, базова информация за бизнеса, някакъв блог и така нататък. В случая, когато търсим видеосподеляне, също може да бъде използван. Има приложение, което е подобно на YouTube и може да се споделят различна информация под формата на видео. Да кажем, някакви обучения или някакви корпоративни видеа и така нататък. Когато се нуждаеме от безплатни решения, като файл сервер, също така мейл сервер, офис пакета също е безплатен, веб базиран, CRM също софтуера за управление на проекти. В CRM, който предлагаме, също има такъв модул за управление на проекти. За видеонаблюдение може да се използва и отчитане на работното време. Държа да подчертая, че операционната система е абсолютно безплатна, както и повечето софтуери, които можем да си инсталираме на това устройство. Те наистина са много богата библиотека от софтуер с различно приложение има. Така. Това е един идеален storage и cloud сервер за бизнеса. Може да съхранява всякакъв вид файлове. Може да бъдат достъпвани от всякъде и редактиране, стига да има интернет. Съвместимо е с всякакви платформи настолни и преносими.
И другото предимство е, че файловете са при клиента 100%, като това може да се каже, че се повишава и сигурността на информацията. Също така мога да подчертая, че отговарят и на изискванията за GDPR, а и новите директиви, които са за сигурност, NIS-2, които по-големите предприятия трябва да въвеждат. Напълно безплатна, както казах, операционната система. Има сървърни приложения, за които не е необходимо да закупуваме никакви допълнителни лицензии. Има всички най-популярни технологии за сигурност и които вече добре познаваме, сертификати на сайтовете и сертификати, с които се криптира информацията, двуфакторно удостоверяване за ход. Предполагам, всеки вече е ползвал от телефона, потвърждава своята идентичност, за да може да бъде допуснат в платформата. Има също и защити срещу груба сила или многократни опити да се научат паролите. И също ransomware, който също това е опит да се блокира изцяло, да се скрие или криптира информацията, която е на устройството. Има такава технология, която възстановява информацията след подобни атаки. Платформата, както показано на картинката, съответните приложения са показани също, които могат да осъществяват бекъп по различен начин. Съответно може да се бекъпва информацията, ако се ползва и публични клауд услуги, като тези на Google или на Microsoft. Ето това е един от по-малките модели. Той е доста компактен, с размерите на, да кажем, тостер. Разбира се, добре е да се отдели място и за един добър UPS, който да го защити срещу колебания и спирания на тока, ако, разбира се, има такива в мястото, където ще се ползва. Изключително удобен и интуитивен веб интерфейс. Може да се активира и VPN, с който дистанционно, когато сме извън локацията на устройството, да бъдем допуснати както в устройството, така и да ползваме ресурси на локалната мрежа, където е включено то. Може да си достъпим файловете и с помощта на Drive, който е подобен на Google Drive. И може както от телефони, така и от всякакъв вид компютри да бъдат достъпвани файловете. Има различни базови приложения, които са разработени от Synology. Да кажем, това е Office пакета, който е съвместим с всички познати формати на другите Office пакети. Той е веб-базиран, много е добро и удобно за работа в екип. Има папки, които са екипно споделени. Може да работят и няколко потребителя върху един файл, което също е много интересно, особено подходящо, когато се налага да едновременно няколко човека или цял екип да пишат в един файл. Най-често наши клиенти работят в Excel файлове. Така, възможност за синхронизация на фолдери, включително и на мобилни телефони. Работи с версии на файловете, които дефинираме като бройка и може да се възстановяват избраните версии. Споделянето става също много интересно, като се генерира линк за споделяне, може да става и с QR код. Хостинг решения, както споменах, има възможност да се оптимизират разходите за хостинг и съответно да се прехвърлят частично или изцяло хостинг услугите върху в това устройство. Разбира се,
на 100% може би няма да е възможно, с оглед на това, че най-малкото домейна трябва да бъде регистриран в някакъв регистър извън това устройство, но повечето други сервиси, които се предлагат от хостинг компаниите, са налични и в това устройство. Хостинг решенията имаме mail сервер, имаме web сервер. Web сервера позволява да се инсталират и различни веб-базирани приложения. Познатите веб сервери също са налични в това устройство, като Apache, Nginx, също така и PHP езика и други също са налични. Има и различни бази данни, за които малко после ще спомена. Има различни полезни приложения. Docker контейнер, който дава възможност да се инсталират огромно многообразие от софтуер, който е генериран както за това устройство, така и по принцип за други серверни решения. Synology Chat е много интересна платформа, която дава възможност да се осъществява комуникация в екипи, като има по-различен от тези добре познати, които ползваме в ежедневието си чат програми, като Viber или пък Telegram. Тук могат да се изградят различни канали, бюлетини да се споделят. Има възможности за чатбот, който да поеме трафика от сайт. Календара също е много удобен, подобен е на Google, много интуитивен и лесен за работа. Може да се споделят лесно календари за работа между различни потребители. Контактите също са много важни. Те могат да се въведат както по време на изпращане на мейл, така и по време на синхронизация с съществуващи мейл клиенти като Thunderbird, Outlook, също така и има възможности от телефон да се синхронизират. Видеонаблюдение, това е приложение, което има 2 безплатни лиценза, което означава, че можете безплатно да си добавите 2 IP камери. Ако искате повече, ще трябва да се заплатят лицензи, които обаче не са на месечна база, те се купуват еднократно и са едно, че сме си купили хардуер. Разбира се, всяко устройство може да поддържа различен брой камери, трябва просто да се види колко от камери има нужда и какъв е процесора на устройството. Това можем и ние да помогнем. Video Station е портал за видеосподеляне, за който споменахме като възможности в началото. Удобството е, че няма реклами и може да се персонализира съдържанието. Други полезни приложения, които са от външни производители, това са производители, които не са в рамките на Synology, но техните пакети работят. Най-често се използва Docker, за който споменах в предния екран. Ето го тук на първа позиция. Това е vTiger, CRM или Customer Relation Management, софтуер, който позволява да се дигитализират бизнес процесите в компанията, да се издават фактури, продажбите, поддръжка имаме, тикет система, връзките с клиентите, управление на проектите, има календари с събития и задачи и така нататък. Kimai е много интересен софтуер, с който може да се отчитат на работно време и дейности, извършени от група от хора или от екип. И менеджмента има възможност да види всеки един от служителите по кой проект колко време е работил и по този начин да се устойности
тяхната работа. Redmine е концентриран изключително за управление на проекти, като по принцип замисъл е може би за софтуерни проекти, но могат и други неща да се правят. Open Project е също за управление на проекти платформа, като може както софтуерни проекти, така и други. Има и специализирани модули за строителна дейност или Project Management в строителството с BIM Model. И последния, но не е по принцип последен, а просто от тези, които бих искал да спомена, това е Planka. Това е един много интересен софтуер, който във вид на карти може да онагледи процеса на изпълнение на различни проекти, както от идейно ниво, които преминават след това в действие и в крайна сметка в изпълнение. Разбира се, може да се делегират и задачи, различни потребители. Ако проекта са свързани хора като подизпълнители в различни етапи, също така могат да бъдат добавени и така. Това са нещата, на които исках да се спра. Благодаря ви. Желая ви успех!